някой от скрип и ще те направя ротив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Добре дошъл в пещерата на обречените. За да се измукнеш от тук, трябва да се лишиш и от последният лъч светлина. Добре, да видим как мога да използвам последния лъч светлина в пещера. Но там... там си има някакви глупости от пещерата баш. Добре, значи нека изхвърлим торча. Добре. Ох, да изключим тази глупост. Левър и торч. Явно са ми върнали торча. Така че не знам за какво ще ми е торча. Къде сложа левъра? Сигурно тук. Окей, но не мога да мина от... Има pressure plate. Значи хвърля... Тук няма нищо. Значи хвърля торча така. А, не стана. Трябва, може малко по... тренирано. О! Веднага се затвори това, пахти. И бам! Уоу! Дори не очаквахте да се намирате в нещо такова. Дори... Това аз съм го правил, дами господа, само да ви кажа. Искам да ви покажа и още други неща след малко, но нека първо ви покажа това е интересно нещо, което може би ще бъде интересно, ако някой от вас го използва за част от Adventure Map. Да. И да, това е много интересно, както се казва. Тук съм започнал с едни надписи, които да ви изложат, че се намирате в пещера. И тук една обстановка, която да ви изложи, че се намирате в пещера. Вижте, че съм направил и дупка даже. Уж е истинска пещера, но тя не е истинска. Ми, вижте, че даже сте на нивото на, на земята. Даже това е на Flat Grass, направо, така че тук е невъзможно да има пещери. Но вижте, че това е като декорация, за да може да добави повече интерес. Вижте, че почти не ви направи впечатление това, обаче вие си помислихте, че аз се намирам под земята. Или в пещера. Но също, както виждате, аз се намирах точно над земята и сега някой ще каже: аз също самото начало знаех, аз съм предсказател. Но знаете, че това е невъзможно. Това тук си обикновен прежерпе, който като метнеш нещо се активира отдолу, свързане с ето тази врата. Сега ще ви даже ще покажа системата. Ето вижте, че тук е свързан. Да. А тук подобна система, само че тук ревърсната, обърната наобратно. Нека се си взем торча, видите, че се деактивира с пистане направено. Вижте, вратата се спряде, но ако сложим торча, ето вижте, тя ще се включи. За да се заслезе това надолу и за да може да сложите торча тук, ще трябва да сложите левъра, който, нали, разбира се, деактивира пистана. Също така, ето вижте, като сложим левъра, бутаме левъра и като сложим нещо, вижте внимателно. Бам! Това се издига веднага, за да не може да правите никакви други неща да мятате, да може само едно нещо си метнете. Окей. Излизате и продължавате напред и вече нощ. Това беше едното нещо, което иска да ви покажа. А другото е доста интересно и то, само вие дали работи в момента. Не съм много сигурен. Работи, би трябвало да работи. Окей, нека просто метнем нещо. Айде. О, паржова, супер. Това не е много сложно, но е доста интересно. Значи, пак по подобен начин. Мятате долу нещо, някакъв айтем, какъвто си поискате. И по този начин се активира пистън, който буде това блокче на тук. И по този начин енергията отива, нали, на тук. Свързва се с диспенсър, който ви мята една от всичките. Опа. Една от всичките тези паржоли, които виждате. И да, като цяло е доста интересно. За сервер не е, защото мога метнете даже най-тъпите си айтеми и пак ще ви прати нещо. Обаче трябва винаги да. Ето виж сега. Метна ми една паржола. Обаче сега ако метна още нещо след това. Няма ми метне нищо, погледнете внимателно. Ето вижте. Просто, защото трябва да се деактивира по някакъв начин това. И още не съм усъвършенствал. Но
Може би ако има някакъв начин тези айтеми там долу да се събират или да се унищожават слава или не знам как, ще бъде много добре. И примерно на 10 секунди да можеш да изхвърляш айтем и да ти дава паржола за ядене. Защото в момента съм на креатив и не мога да я изям, де. Ето. Хоп. Да, това бяха двете неща, които днес да ви покажа с Redstone. Вижте, че това няма нищо общо с пещера, но... Също е доста интересно за Adventure Map. Вижте колко малко, обаче ви отне достатъчно време, за да минете през това място. Виждате ли? И има доста интересни неща, да. Също нека ви покажа това, че някой ще ме пита, ааа, какво има там? Е, нищо няма, ето вижте, че просто съм изкопал на дупка и съм закрил граса с стоун. Можеш тук и някакъв кол да сложа айран да изглежда още по-реалистично, но няма смисъл. Да, тук много вали на този мап. Добре, и така, пишете коментари дали ви кефи това и скоро ще продължавам още такива глупости да качвам. Това между другото е мапа от Creature Party-то. Тук също строя някои неща от време на време. Това е на Хими бъгавия стадион. Това няма да коментирам. И това тук ми е любимото нещо, между другото. Тук с TNT сме го взривявали това. Ето вижте за коста въпрос. И водопади сме сложили даже, ето вижте. Тук сме взривявали Grass блок и TNT блок, както виждате. И да, други глупости сме правили на този мап, някакво ви показвам, освен ето това, като за финал. А, и да, и тук има една тъпа редстоун система, обаче не мисля, че ще ви скефи много, но затова няма смисъл да я показвам. Тя си е все обикновена. Добре, да виждате, че изглежда доста сложно, но не е чак толкова сложно, в смисъл. Е, другия епизод ще ви покажа е това. Ще се видим скоро. Довиждане.